Кариерата на Будинов в Дунав започна през лятото на 2014 година, когато отборът се подвизаваше в зоналната В група. Той без основен принос за добрите резултати и постигнатите успехи през последните няколко сезона. След 3 години и половина голмайсторът на светлосините реши, че е време за промяна и ще търси нови предизвикателства с друг отбор. Не мога да се оплачат абсолютно нищо. Отношението на ръководството, на президента, на абсолютно всички хора в клуба беше перфектно към мене, за което им благодаря. Мисля, че си помогнахме взаимно, както аз на отбора, така и отбора на мене. Пожелавам им само хубави моменти. Сигурен съм, че отбора ще се спаси. Това, което направихме миналата година, не мисля, че ще се повтори някога изобщо. Не в Дунав, ами като цяло в българския футбол, отбор, който беше спряган за първия изпадаш, да стигне до европейските турнири, и то с така една, мисля, че доста добра и постоянна, едно постоянство в играта показахме. Като си ми предвид и бюджета на клуба, и условията, в които работехме, и това, което направихме, беше нещо уникално, което никой не може да ни го отнеме, и то си остава в историята, за което се радвам, че съм част от него. Будинов! Будинов! И това е 2 на 0! Завинаги така ще ми остане един страхотен спомен и само с хубави чувства се разделям с клуба, с града, с феновете, с всичко беше страхотно през всичките години. По взаимно съгласие, клубът напуска и по-младият Христофор Хупчев. Юношата на Левски беше привлечен преди година от бившия наставник на Дунав Веселин Великов. Много съм щастлив, изкарах една много хубава година и в професионален, и в личен план, така че си тръгвам щастлив. Доволен съм, постигнахме много хубави неща с отбора, класирахме се за Лига Европа, нали, напоследък нещата не вървяха, но ще запомним само хубавите спомени. И двамата футболисти имат вече предложения от други отбори, но къде ще продължат кариерата си, ще стане ясно в близките дни.